Искаш онлайн бизнес, който може да прави по над 100 000 евро на месец? Спри да инвестираш времето си в чужди мечти. Вложи го в твоята. Индустрията за хранителни добавки надмина 170 милиарда долара и расте всяка година. Маржовете са брутални, а потенциалът огромен. Хиляди инфлуенсъри и предприемачи вече изграждат свои брандове и превръщат идеите си в бизнес, който носи сериозни печалби. Това не е тренд. Това е бизнес модел, който работи. Проблемът е, че за да започнеш ти трябват 1000 евро първоначален капитал, големи минимални количества при производителите, складови помещения и сложна логистика. Всичко това спира дори най-мотивираните още преди първата крачка. И точно това решихме да променим. Аз съм Георги от Subship, първата европейска платформа, която ви позволява да стартирате собствена линия хранителни добавки без риск и без първоначална инвестиция. В следващите 50 секунди ще ви разкажа как. Да започваме. Ето как работи Subship в 3 лесни стъпки. Първо, избирате своя продукт. Имаме над 10 доказани формули с гарантирано качество, готови за продажба под ваш бранд. Второ, вие ни предоставяте ваш етикет, ние поемаме цялата операция. Принтиране, производство, складиране, опаковане, доставка и fulfillment. Всичко се случва автоматично през нашата платформа. И трето, плащате само за реално продаденото. Няма минимални количества, няма блокиран капитал, няма скрити такси. Това, което ни отличава, е, че ви предлагаме цялостно решение. От идеята до доставката. Subship е вашият операционен партньор. Вие се фокусирате върху маркетинга и продажбите, а ние ще се погрижим за всичко останало. Светът на добавките расте бързо. Въпросът е дали ще сте част от него. Натиснете бутона под видеото и стартирайте своя бранд още днес. Ще се видим вътре.